поста, не искаш парк. Както виждате, обиколто ми е на парко. Да. Окей, идвайте. Както виждате, това не се получи. Кецовете малко ми се хлъзгат. Все пак са Nike. Да. Това беше супер уникално. Това беше голямо джампане. Аз спирам на следващия курс. Вижте го какъв як паркур е. А пак това не може да се пусне от парзалката. Бачич бела, моля. Нали хора, нали така? Гледайте го какъв дебелак. Айде сега. Сега ще отидем на едно друго място и там. Окей. Препаркур докато ходи. Мама, ни отиваме и там да правим парко. О, сега ще направя до там. Може и да правим и предни салта. Ето както виждате, направи го. Само че това беше странично. Ние почваме първо с страничните и след това с предните. Идвайте. Охо, свободна е. И сега ще можем да се катерим. Не е като онзи път да откопаме. Сега скочаха. Лечо, какъв паркур е. На колко високо хора. Какво е? Може да питам какво снимате? Нищо. Клип. Защо, как? Ай, махни се. Защо снимате?